Македонска радиодифузија. Водно 98,9 МГц. Црн Врв 97,3. Пелица 92,3. Попова шапка 88,8. Туртал и Мали Влај 93,3 МГц. И уште на 35 точки на територијата на Македонија. И на матичниот предавател Овчеполе на 810 кГц во терминот од 5 часот до 19 часот и 30 минути. Адреса булевар Гота Делче, број 18, Скопје. Директор на Македонското радио Ајтен Ласаку Мехмети. Одговорен уредник на првиот програмски сервис Наташа Андреевска. Телефони 51 19 851 51 19 837. Електронска пошта mra1 програма mrt.com.mk. Веб страница mrt.com.mk. Македонско радио. Радио Скопје. Палата отбелязват, че контролните проверки се правят от един инспектор от Агенцията за безопасност на храните. Освен това, няма ротационен принцип, което означава, че един инспектор може да направи няколко проверки на едно и също заведение. Предстои се размотри, че техничните детайли за разкритие на нападите